За разлика от другите два макронутриента, протеина и въглехидратите, мазнините са единствения макронутриент, който ако приемаш повече от това, от което имаш необходимо за ден, няма допълнителни ползи. В смисъл такъв, ако приемаш повече протеин от базовото необходимо за деня като прием, ще имаш подпомагане за изграждане на мускулна маса, подхранване на настоящата налична такава. Допълнително ползи за кожа, ногти, коса, кости и така нататък. Ако приемаш повече въглехидрати от базовото необходимо за деня, ще имаш повече енергия, ще имаш по-добро напомпване в залата, ще имаш по-добри мускулни контракции и тем подобни. Мазнините обаче имаш едно базово ниво на прием, което трябва да покриеш, за да поддържаш здрави стави, за да поддържаш нормални хормонални функции и така нататък. Всичко над това обаче единствено и само забавя усвояването на храната. Тоест, ако приемаш нещо, което като храна има повече мазнини, то ще стои по-дълго в стомаха ти, по-бавно ще се усвои, разгради и съответно по-дълго време ти е възможно да се чувстваш по-летаргичен, по-унил, няма да имаш толкова енергия, защото основният приток на кръв ще бъде в стомаха ти, за да може всъщност тази храна да се усвои. Така че в контекста чисто на отслабване, сваляне на килограми няма никакво значение. Ти дори и само мазнини да ядеш цял ден, ако си в калориен дефицит, в края на деня пак ще отслабваш. Но вече ако търсим да оптимизираме как се чувстваш през деня, търсим да оптимизираме представянето ти в тренировките, тогава приема на мазнини е необходимо да му се обърне внимание. Не е лесно, но е просто. Последвайте ме за повече полезно съдържание.